Сте там един хубав тротуар да видим. Не знам, ама нещо много оранже си. Помните ли правите? Битълс е изключително красив човек, гледайте. Много хубав. Де са купа? Предпазни решения. Това да видим какво да трънче. Как не? Значи мога да те държа, да? Не. Аре, старши ко прави, как не бе? Нещо стана. Трябва да видим Битълса. За такъв дърткъв звук, валя. Ама защо ти сигурно заради системата на... Айде, ама сам. Правите нищо, бе? Умири на бензин яко. Помниш на бензин, а? Колко човек изпада на бензин. Колко само си путнат. Само ще го платя. Това вино е доста така. Това вино този Битълс. Е красив. Какво? Кой това? Мазда? Кой да гледам тая Мазда? Да, да човек наша. И там на паркинга ще има още. Този Битълс е хубав. И там на паркинга ще има още. Стой интересен. Голф единичка, момче. Сега ще да видим. Прошака много хубав.